това видео ще ви издам защо изчакваме известно време преди да монтираме MDF перваз на ламиниран паркет, когато имаме подово отопление. Предполагам, всеки от вас знае, че ламината трябва да има разстояние от стената. В случая тук имаме подово отопление, помещението е голямо. Когато помещението е толкова голямо, нареждаме ламината, подовото отопление се пуска постепенно се пуска подовото отопление, за да видим ламинатът дали ще се разшири и ще опре някъде в стените и да е нужно повторно отрязване, или няма да има проблем и след това отиваме към монтажа на MDF перваза. В случая перваза покрива доста и няма да имаме проблем, но повтарям, помещението е голямо, без прекъсване и трябва да се изчака около 4-5 дни да поработи подовото, да видим как ще се държи ламината и така. Общо взето, пак издавам малко тайни, така го правим и така е редно. А иначе, вие го правете както искате. Живи и здрави!